Какво означава този новопоявил се гигантски черен каньон на Слънцето? Има ли връзка с странното червено сияние над България, което много от вас видяха? И защо най-старата пирамида на над 25 000 години може да пренапише цялата човешка история? Това са само част от темите за новия епизод на Clash News. Останете до края. Северно сияние по целия свят. Силните магнитни бури напоследък предизвикаха сияние в атмосферата на много необичайни географски ширини. Спомняте си, че безплатното светлинно шоу се видя и у нас, като отсвети небето в червено на много места в страната. Реално не сме единствени. В северното полукълбо то достигна чак до Турция и Гърция, а през март месец цяла Германия беше озарена. Червеното сияние дори предизвика спор в обществото, защото някои го смятат за обикновено природно явление, докато други вярват, че е вследствие на експериментите на ХАРП, които се проведоха между 4 и 7 ноември. Научното обяснение обаче е коронално изхвърляне на маса от Слънцето, която се сблъсква с магнитното поле на Земята, а заредените частици реагират с кислорода в атмосферата. Според чуждестранните медии, явлението е доста тревожно, защото то означава, че слънчевият вятър прониква все по-близо до повърхността. В нашия случай червеното сияние се е получило на около 300 км височина, като цветовете му могат да се променят според дълбочината на проникване. Например, на около 90 км е вече тюркуазено. Само изключително силна магнитна буря би могла да пробие до толкова магнитното поле, че да предизвика подобно явление по нашите ширини. Едни учени обвиняват Слънцето, тъй като то достига периодичен максимум и подобни аномалии са все по-чести. Според други, магнитното ни поле отслабва, атмосферата се отаява и така слънчевият вятър се спуска все по-близо до повърхността. За тях честите сияния подсказват, че ядрото, което създава магнитното ни поле, вече не работи както трябва. Доста плашещо. Това било знак, че слънчевата радиация ще идва все по-близо до нас и то все по-често. Така че, както споделиха в една американска медия, да се радваме на аномалните явления е като да се радваме на острието на гилотината, надвиснало над нас. Китай произвеждат хранителна добавка от бебета. Преди време Южна Корея конфискува хиляди странни капсули, внесени от съседен Китай. Причината е, че те съдържат, и тук внимавайте, стрита на прах, плът на бебета и ембриони. Откъде са се взели децата, дали са били убити или умишлено абортирани с тази цел, не се казва от властите на Южна Корея, поради страх от дипломатически проблеми с Китай, които на своя страна отричат да има изобщо такова нещо, но все пак наредиха разследване. В онази част на света се практикува такъв тип канибализъм, защото моля ви се вярва, че консумацията на бебета лекува някои болести и засилва имунитета. Не знам какви са им разбиранията и доколко трябва да ги съдим, защото ако си припомним, в миналото в Европа се е консумирало прах от египетски мумии. В наши дни обаче това си е чисто варварство, защото телата на бебетата и ембрионите се нарязват на парчета, сушат се на специални печки, стриват се на прах, след което се разпределят по капсули. Само в една заловена пратка е имало около 18 000 капсули с прах от мъртви деца. Цените на тази хранителна добавка варират от 50 до 100 долара за всяка капсула и изобщо не се знае колко от тях са минали контрабандно и вече са консумирани. Все още няма наказани по случая. Ето това тук е моят линк за Озон. Ако искате да подкрепите канала ми, въведете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка или го цъкнете от линкчето в описанието за ваше улеснение. По този начин наистина помагате много, за което ви благодаря. Иначе промокода за Ardes си остава The Clashers. Британски университет предлага магистърска степен по магия.
Магистърска програма по магия и окултни науки ще започна в университета Ексетър в Великобритания през септември 2024 година. Продължителността й ще бъде една година. Тя е първата по рода си за Обединеното кралство, а идеята за нея възникнала след скок на интереса към магията и окултното. Но не си мислете, че ще е нещо като Хогвартс от филма за Хари Потър и че оттам ще излизат дипломирани магиосници. Ще се изучава историята и въздействието на магиосничеството и магията като цяло върху обществото и науката, т.е. нещо като история, етнография и културна антропология. Учени, историци, философи, археолози и специалисти в областта на религията ще обучават студентите за ролята на магията в изтока и запада. Изборът на модули към това обучение включва, и тук ще цитирам, дракони в западната литература и изкуство, легендата за крал Артур, палеография, ислямска мисъл, археологическа теория и практика в изобразяването на жените вещици през средновековието. Робот погуби човек. Индустриален робот уби човек в Южна Корея, след като го обърка с кашон за зеленчуци. Служителят на компанията инспектирал сензорите на машината в разпределителен център за селскостопанска продукция, докато роботизираната ръка повдигала кутии и ги премествала върху палети. Внезапно тя грабнала мъжа, хвърлила го на транспортната лента и смачкала лицето и гръдния му кош. Той бил откаран в болница, все още жив, но по-късно починал от раните си. През май месец пък мъж от Южна Корея получи сериозни наранявания от робот в завод за автомобилни части. Статистиката сочи, че най-малко 40 души са били убити от индустриални роботи в САЩ между 1992 и 2017. Това обаче изобщо не пречи на Амазон да експериментират усилено с хуманоидни роботи. За сега техните диджит, както се наричат, се тестват само за разместване на празни кутии, но всъщност могат да носят до 16 кг. Очаква се, ако експериментът се окаже успешен, те да бъдат внедрени в складовете на компанията. Бели мечки превзеха остров. Популацията на белите мечки през последните няколко години се възстановява благодарение на опазването им и дори вече превземат цели острови, и то такива, които в съвсем близко минало на тях е имало интензивна човешка дейност. Например, остров Колючин в Чукотско море, на който до 1992 е имало метеостанция и домове за служителите й. Тя обаче е била изоставена. И мечките са се настанили не само на острова, но и в къщите, които ползват вместо барлоги. На Колючин се вижда направо сюрреалистична гледка, как десетки бели мечки надничат през прозорците или стоят по вратите. Учени си обясняват това с любопитството им и стремежа да се скрият от бракониери, но и със странен природен феномен. Веднъж на около 9 години, плаващият лед остава близо до брега през лятото и мечките не пътуват далеч на север с него, както обикновено, а се заселват в изоставената полярна станция. На други места пък са установили мирно съжителство с хората и си живеят близо до блоковете на северните градчета. Германия ще приема още мигранти. В момента Германия е дом на около 13,7 милиона първо поколение имигранти, или около 15% от цялото й население. Последните години това главно са хора от Близкия изток, които, както знаем, имат различни от европейските вярвания. Като причина за тази немска приемственост, германците посочват, че им трябват работници. В развитите държави всеки иска детето му да е менеджер, да е образовано. Но скоро там няма да има кой да чисти улиците, дето се казва. Тази година Германия смекчава изискванията, за да може още имигранти да заживеят там легално и дори дава позволението да доведат семействата си. Те намаляват критериите за образованието и владеенето на немски, а подборът им ще става чрез специална точкова система. Някои прогнози сочат, че от 6% мюсюлманско население през 2016
до 2050 година в Германия ще има 20% изповядващи исляма, или една пета от населението. Стигнахме до средата на видеото. Оставете по един палец нагоре и да продължаваме с още по-интересните новини. Откриха най-старата пирамида. На остров Ява в Индонезия археолози откриха пирамида на над 25 000 години и тя автоматично става най-старата създадена от хората сграда в света. Гунунг Паданг, или в превод Планината на просветлението, както се нарича от местните, е неимоверно по-стара от Гюбекли Тепе със своите 10-12 000 години, а той до днес се счита за най-старата човешка структура. Египет дори не попада в тези класации. Пирамидата в Индонезия има сложна структура с скрити помещения, чието предназначение за сега е загадка. Пирамидата, скъпи приятели, е построена още преди появата на земеделието. Тя е свидетелство, че през палеолита е имало поне една супер развита цивилизация с много добри инженерни и архитектурни знания, а не само диваци, занимаващи се с лов и събирачество. Макар и нова за науката, пирамидата е отдавна известна на местното население, което я почита като свещена. Тя е издълбана на върха на изгаснал вулкан, състои се от няколко тераси и е пълна с камери, голяма част от които все още не достигнати от учените. Някои от тези стаи са с 15 метра дължина и с 10 метрови тавани. Най-дълбоката се явява на цели 30 метра под земята. Ако датировката се окаже вярна, това откритие може да промени тотално историята на цялата човешка цивилизация. Появи се огромен каньон на Слънцето. Връщам ви към темата за Слънцето и за зачестилите аномални сияния, защото в началото на този месец на нашата звезда се появи огромен черен каньон. Той е широк над 10 000 км, дълъг е 100 000 и е дълбок почти 20 000 км. Отворил се е върху Слънцето след серия мощни изхвърляния на коронална маса, които между другото предизвикаха едни от най-големите регистрирани геомагнитни бури на Земята. Кадрите показват огромна струя плазма, изригваща от Слънцето и образуваща нишка, която бързо се разширява и се пръсва в пространството. Размерът на взрива беше толкова грандиозен, че беше наблюдаван дори от марсохода на червената планета, която е на почти 236 милиона километра от Слънцето. Събитието беше предшествано от така наречената слънчева изпъкналост. Това е надигаща се плазма в южното полукълбо на нашата звезда. Тъй като е нестабилна, тя се отцепи, оставяйки зейнала, подобна на каньон, дупка. Учени посочват, че именно това отцепване е причината за червеното сияние у нас. Странните статуи тики. В Южния Пасифик, на изток от Австралия, се намира голяма площ с архипелази, известна като Микронезия и Полинезия. На едни от тях с името Маркиски острови са открити странни древни каменни статуи и барелефи, наречени тики. Те са същества, изглеждащи като хибриди между хуманоид и гигантска жаба. На някои ясно си личат пилотски очила, слушалки и дори каски. Според местните хора, това са изображения на техните богове. Тиките са с различна големина. Започват от около метър и могат да достигнат до цели 2,5 метра, като се откриват в ансамбли от няколко фигури или поединично. Не е ясно кога точно са направени, но се предполага, че са на хиляди години. Според легендите на местните хора, преди много време от небето пристигнали богове, които ги дарили съзнания и умения. Тяхна чест полинезийците издялали тиките. Всяка от тях си има свое име и различно лице. Разположени са на места, които се считат за свещени и често са обградени от каменни кръгове или стени. В миналото около тях се изпълнявали ритуали и именосена храна. Китай се готви да пренапише Библията и Корана. Според някои медии, Китай се готви да промени същността на Исус Христос,
от обичащ и прощаващ всичко в безмилостен убиец. Пренаписването на Библията и Корана е част от 10-годишен план на комунистическата партия за контрол над религиите. В една от историите, когато пред Исус е доведена съгрешила жена и по закон наказанието е хвърляне на камъни по нея, Исус казва: «Нека този, който няма никакви грехове, да хвърли първия камък». Тълпата лека по лека си тръгва и Божият син я опръщава греха и я пуска. Според китайците обаче, така Исус оспорва законите и авторитета на властта. Затова в новия текст Божия син започва да хвърля камъни пръв, приканвайки цялата тълпа към убийство. Действие тотално противоречащо с християнството. Тази фалшификация би трябвало да се случи с цялата Библия, както и с Корана, без абсолютно никакво уважение към вярващите хора в и извън Китай. Абонирайте се за канала или subscribe, както се казва, за още новини и факти, а пък може да си вземете и някои от книгите ми. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Бразилия разработва ваксина против наркомания. Каликскока. Това е името на специална ваксина, която трябва да помогне на организма да произвежда антитела, които на своя страна да попречат на вредните вещества да достигнат до мозъка. Така зависимите няма да могат да усетят ефектите от наркотиците и ще се справят с пристрастяването. Вече са проведени опити с животни, които са показвали обещаващ резултат. За момента ваксината работи срещу кокаин и крек, като се очаква да се разработи и срещу други вещества. Тестовете върху хора предстоят. Екипът е получил голямата награда от 500 000 евро на Euro Health Innovation Awards в секцията за латиноамериканска медицина. Двамата пациенти с свински сърца починаха. Не знам дали си спомняте, но в едни факти ви съобщих, че вече има хора с трансплантирани сърца от прасета, което си е наистина голям напредък за медицината, но за съжаление той, както и следващия човек, подложен на такава операция, починаха. Първият, Дейвид Беннет, на когото беше направена ксенотрансплантация през януари миналата година, живя само 2 месеца след операцията. Той разви множество осложнения, а в новото му сърце откриха вирус, който се разпространява сред прасетата. Операцията на втория такъв пациент, Лоренс Фосет, беше на 20 септември тази година, но в началото на октомври той също почина, въпреки че при него нямаше осложнения. И в двата случая имунната система атакува чуждия орган и организмът го отхвърля, което стана причина и за смъртта. Това си е проблем, който често възниква с трансплантацията даже на чисто човешки органи. А когато става дума за такива с клетки от друг вид, очевидно шансовете са още по-малки. Екорадикали отново се проявиха. Екорадикалите пак се разбесняха и изразиха загрижеността си за климата, както и възраженията срещу използването на изкопаеми горива по най-неподходящия начин. След като преди време омазаха с боя шедьоври на световно известни ренесансови художници, наскоро двама представители на организацията Just Stop Oil нападнаха картината «Туалетът на Венера» на Франсуа Буше от 18 век, изложена в Националната галерия в Лондон. За щастие тя е защитена със стъкло, което обаче вандалите успяха да счупят. На Берлин също не му се размина. 14 представители на екоорганизацията The Last Generation са омазали колоните на Бранденбургската врата с жълта и оранжева боя. Полицията обаче ги видяла, макар и късно, и ги арестувала всичките. Те ще бъдат разследвани за нанасяне на материални щети. Германската група The Last Generation, както и британската Just Stop Oil, са част от европейската екорадикална мрежа A22. Това беше всичко за днес. Дайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Абонирайте се за канала, от кръгчето с моята снимка е там горе. И гледайте някой предишен епизод е там долу. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи.